След 12-та спечелена шампионска титла не бе изненада поставената цел пред Лудогорец. Поредната атака на груповата фаза на шампионската лига започваше много скоро, така че всички в клуба трябваше бързо да минат през празненствата и да се отправят на лагер в Банско. Без нови попълнения тренировките в планинския курорт започнаха, а орлите изиграха контролни срещи с Марек, Локомотив Пловдив и Университетя Крайова. Контроли, в които Лудогорец не допусна нито един гол във вратата си и записа 3 победи. В същото време бе привлечен и германеца Марсел Хайстер, който да засили конкуренцията и класата в отбрана. Най-различни слухове пращаха звездата на Лудогорец Кирил Десподов в различни клубове в Европа, но капитана продължаваше да играе в Разград. Дойде първия матч от квалификациите за шампионската лига. Съперник бе Балкани, а предварителните очаквания бяха, че Лудогорец ще си осигури комфортен аванс още в Косово. Продължава обаче атаката. Кирил Десподов е преодолян. Ето центрирането. Възможност за Балкани. Шут към вратата. Топката е в мрежата на Серджо Пад в 45-та минута. Тук обаче нещата стават много неприятни, защото Балкани вкарва втори гол. Този път Зюба бе забравен на далечната града и резултата вече става 2-0 за Балкани срещу Лудогорец. А след 10-15 минута нещо при нас се щупи. Изключително груби грешки направихме в отиграването на топката. Не съумяхме да поне да разиграем до трети пас. И мога да кажа, че отбора на Балкани заслужено поведе в края на полувремето. Бяха по-добри от нас. Втората по време след промените искахме нещо да подобриме. Мисля, че имахме наши шансове, но като цяло слаб мач за нас. Отбор като нашия не може да си позволи такъв елементарен гол. Но всичко подлежи на анализи. Имахме ситуация преди този фал. Пак лесно сбъркана топка доведе до фала, но това е била игра на грешки. 2-0 резултат, срещу който трябва да се борим в среда с всички сили и трябва да направим всичко възможно. Шокиращо начало, но все пак предстоеше реванш в Разград. Започваше обаче и новия сезон в FBET Лига. Първият съперник бе Новака Крумовград. Назад в годините Лудогорец е имал немалки проблеми с подобни отбори, така че място за ново подценяване нямаше. Ето го и центрирането. Шанс за отбора на Крумовград и топката е във вратата на Симон Слуга. Сега възможност за Крумовград. Александър Колев, 2-0 за Крумовград. Какво се случва с Лудогорец? И сега шанс за Доминик Янков. Ето го удар на Доминик Янков, гол за Лудогорец. В първи момент, в който Лудогорец опита удар от дистанция, шампионите върнаха едно попадение в 39-та минута. Доста красиво изпълнение на Доминик Янков. Китан Василев, Симон Слуга изпреварва всички, но каква грешка! Сураков ще вкара и трети гол! Да! Мартин Сураков се разписва в 68-та минута и прави резултата 3-1 за Крумовград срещу Лудогорец. Грандиозна грешка на Симон Слуга. Говорихме сега малко с играчите. Утре ще продължиме. Но относно матча, аз мисля, че ние допуснахме изключително детски и невинни 3 гола. И сарабахме към 15. Това е разлика. Ако тия, които играха днес, не могат да защитат панелката, така че всеки един ще получи своя шанс. Някои нови, исках по-свежи играчи да влезат, но пак казвам, разликата беше в головите, не в положението. Но срамна загуба за нас. Допуснахме първото статично изключително елементарен гол, втора ситуация, подценяване, твори гол и вие видяхте как се разви матча. Просто се надпреварвахме кой ще изсърве повече. В нападение, лошо, неприятно, срамно. Това мога да дам определение за матча. Когато си футболист на Лудогорец, си трябва да имаш високи цели. Ако не можеш да играеш под напрежение, и всеки един матч да даваш максимума и да играеш за победа, явно някъде сме сбъркали. Трябва който излезе в този матч да даде не 100%, а 102%.
трябва да играем на предела на нашите възможности и да се умеем така да караме ситуациите, които ще ги имаме. Аз съм сигурен, че ги имаме. И в предния матч имахме 3-4, които не съумяхме да реализираме гол. Това е най-важно и всеки един да даде максимум. 11 войника трябва да излезат и да се борят като лъвове. Никой нямаше обяснение какво се случва с Лудогорец в този момент. Нещо в играта на зелените трябваше да се промени незабавно, за да не приключи мечтата за участие в Европа много бързо. За щастие на всички в Разград, нещата срещу Балкани се получиха, макар и от втория път. А сега Кирил Гасполов. Добиране от Асфак Фон Витри. Норвежеца центрира. Ще има ли гол тук? Отговора е да! Мечтано начало за Лудогорец. Малко повече от 3 минути след началото на срещата се изпълва възможно най-добрия сюжет, най-добрия сценарий за българския шампион и вече аванса на Балкания намален с един гол. Витри. Центриране към Пьотровски, той зазмия топката. Текпете и сега стреля! 2-0! Пожелахте си го и се случи. Лудогорец вече на бак със своето изоставане от първата среща и води с 2-0. Естествено, че е възможност на българския шампион да приключи всичко още в редовното време и предпоставките за това са на лице, след като резултатът става 3-0. Сега Лудогорец отнема Кайо Видал. 3-1 Спас Делев. Кайо Видал! 4-0 за Лудогорец и тук може би вече абсолютно всичко приключва. До изненада не се стигна и Лудогорец продължи напред. Там вече се чакаше Олимпия Любляна, но преди това предстоеше матч с другия новак в елита – Етър. Там всичко мина по план и орлите си свършиха работата след победа с 5-0 в своя матч номер 400 в елита. Освен това, Лудогорец представи така чакания заместник на Игор Тиаго. Руан Крус позира с фанелката пред феновете, които пък очакваха много голове от новия си нападател. Вече с наличието на Квадво Дуа и Руан Крус в атака нещата изглеждаха много по-сериозни. Настъпи време за първия матч с Олимпия Любляна. Равенството един на един не бе чак толкова лошо и реванша бе чакан с нетърпение. Там обаче типично за Лудогорец се стигна до драма. Орлите вече се виждаха в следващия кръг, когато обаче получиха късен гол, а пропуснатата дусва от Кирил Десподов в последните секунди направи двобоя в Любляна още по-драматичен. Разочарованието от отпадането бе голямо, но все пак оставаше шанса за проби в Европа. Все още болката от мача в Словения не бе отминал, но място за отлагане нямаше. Ботевраца прия разградчани, а много неща в този мач се повториха с предишни срещи между двата тима. Ранен червен картон за домакините и разгромен резултат, с което Лудогорец добави нови 3 точки в актива си. Астана бе следващото предизвикателство пред Лудогорец в Европа. Гостуването в първия мач обаче не мина по план и бившият тим на Станимир Стоилов победи с 2-1. Трудното начало продължаваше и това определено не бе най-добрия момент, в който тима на Ивайло Петев можеше да се изправи срещу ЦСКА. Срещата с червените бе в петия кръг, а нов неуспех можеше да донесе сериозно напрежение в Разград. Кирил Десподов центрира. Хубаво подаване! 1-0 за Лудогорец! Руан Крус се разписва в 8-та минута от двубоя. Феноменална асистенция на Кирил Десподов. Поредното страхотно центриране от капитана на Орлите и бившия футболист на ЦСКА. Топка, която отива в краката на Фон Витри. Той стреля! 2-0 за Лудогорец! Десподов в преследване на още едно падение този сезон. Кирил Десподов! 3-0 за Лудогорец! Категорично надиграхме отбора на ЦСКА, доста повече държахме топката, получаваше ни се изнасянето така от вратаря, напред ни се получаваха нещата в дълбочина, търсехме зад защитата да нас извеждащи пасове и мисля, че всичко се получи. Радостно е така, че успяхме да отбележим 3 гола, мисля, че можеше и повече, но нека да не бъдем егоисти и алчни, 3-0 е достатъчно. Не е лъжа, да, истина е, че има такава оферта. Няма никаква лъжа в мейси това, което пише. Ще видим. Твоето желание какво е? Няма да коментирам. Тук аз каквото имаш ще си кажа, нали, на отбора и така нататък. И с тях аз имам нещо в главата, което ми се върти. Така че
не мисля, че е коректно да го коментирам по телевизията. Това са доста сериозни разговори за все пак за моето бъдеще, знаете. Така че аз казах и преди, за мен трансфера аз си го искам още и се надявам, силно се надявам, се случи този трансферен прозорец. Дали ще е в Краснодар или някъде другаде, ще видим. Най-силният матч за Лудогорец от началото на сезона бе изигран в точния момент срещу точния съперник. Тази убедителна победа дойде като импулс преди реванша с Астана, а там вече нямаше кой да спре атомното нападение на шампионите. Кипър на Тек Пете очаква топката, възможност за ганайца да стреля. Шут с левия крак, гол! Лудогорец повежда! 25-та минута, българският шампион вече е напред. Лончар, отново французина. Даване към Дербо Дарбо и за съжаление в 29-та минута Астана много, много бързо успява да се върне в матча. Пютровски в пространство пред него. Поляк има възможност да стрели. Имаше доста време и да се нагласи топката във вратата. 47-та минута. 2-1 за Лудогорец. Тек Петей се бори и отне. Направи двойно с Руан Крус. Тек Петей на чиста позиция. 3-1. 50-та минута. Ето го и центрирането, това е Гласонко Сумбан, топката отново във вратата, 4-1. И отново Яков Пютровски, 2 гола на Тек Петей, 2 на Пютровски, това са героите в днешната вечер за Лудогорец и вече 4-1. Подаване в перспектива към Киро Десподов, разбира се, че той е много по-бърз от Жарко Томашевич. Добро първо докосване на българина, стреля с левия крак, 5-1. Днеска нашия отбор изигра един добър матч. Влязохме изключително сериозно в матча, бяхме много агресивни. Имахме добър контрол на топката, това, което беше изключително голям проблем предния матч. Имахме възможността да отбележим гол и сървахме още 3 или 4 през първата част и една наша слабост. Така не скъсихме дистанцията на фланга и така допуснахме от първата атака на отбора на Астана да резултата да бъде изравнен. Коригирахме нещата на полувремето и мисля, че едно от най-добрите втори полувремена, които след март месец, когато съм аз дойдол в Лудогорец, изиграхме точно добро второ полувреме с голяма енергия, с много комбинативност. Отбелязахме 4 гола и старвахме сигурно още 4. Поздравление за момчетата, поздравление за нашата публика, която ни подкрепя. От първата до последната минута и мисля, че напълно заслужено продължаваме напред. Трябва да бъдем малко по-отговорни в защита. Когато има такива атаки срещу нас, когато получихме гол. За наше голямо щастие, средата на терена предотвратихме изключително доста техни атаки и когато имахме топката, ние просто разиграхме, сменяхме бързо фронта на атака. Имаше числено преимущество във всяка една зона. И най-логичното е да се стигне до тия 4 гола. Почилката в мен няма да отмине лесно този матч с Олимпия, защото аз мисля, че този отбор заслужаваше да продължи в тия два матча, но така се е случило, че отпаднахме. Ние трябва да продължим напред, да се развиваме, всеки един матч да изглеждаме поне по такъв начин, както изглеждахме днес. Аз мисля, че трябва да продължиме в тая насока и всеки един, който вземе участие, трябва да дава максимум от себе си. Само една крачка оставаше на Лудогорец, за да влезе в групите на Лига Европа. Тя обаче се казваше Аякс. Преди да се изправят срещу нидерландския гранд, футболистите на Ивайло Петев трябваше да гостуват на играещия силно тим на Черно море. Преди броени седмици зелените спечелиха титлата на Тича. Сега обаче имаше сериозна промяна. Натискът на Васил Паниотов свърши работа при отнемането на топката. Мазир Сула технично отклони за Алекс Фернандес. Цветомир Панов. Отлични действия на Цветомир Панов! 1-0 за Черно море! 56-та минута, първият точен изстрел, който домакините пласираха към вратата на Симон Слуга, означава, че Черно море открива резултата. Още една загуба в първенството и това можеше да се приеме както като изненада, но и като очаквано заради ангажиментите в Европа. За първи път в историята си Лудогорец се изправи срещу Аякс.
Гранда от Амстердам не се намираше в добра форма, но въпреки това разликата бе сериозна. Загуба с 1 на 4 и всичко отиваше към пренасочване на вниманието към Лигата на конференциите. Предстоеше реванш, но преди него зелените трябваше да се съвземат, а жертвата се оказа Берое. Убедителна победа с 5 на 0 и вече всички мислеха за гостуването в Амстердам. Там Лудогорец за пореден път показа, че знае как се играе за престиж и стигна до победата с 1 на 0 след гол на Матиас Тисера. Това означаваше отпадане от Лига Европа, но Орлите вече си бяха осигурили място в груповата фаза на Лигата на конференциите. Това бе и последния матч на Кирил Десподов с екипа на разградчани. След близо 3 години в клуба, Кирил Десподов бе продаден на гръцкия ПАОК, а за българския шампион играч от Кресна записа 129 мача във всички турнири. След паузата за националните отбори мачовете от ФБ Лига отново бяха подновени. Ботев Пловдив пристигна в Разград в опит да открадне точки от Лудогорец. Оливие Вердон се засилва и изпраща топката в мрежата. 1 на 0 в полза на Лудогорец в 43-та минута. Настам. Включи се добре Йонас там, след като се появи на терена. Сега Ивели Попов, добър пробив на Ивели Попов. Какво ще направи той? Стреля Ивели Попов, изравнява резултата. Кристиан Колев влиза към наказателното поле. Изстрел на Кристиан Колев и това е гол. Ботев Пловдив прави пълен обрат на стадион Хюве Фарма Арена. Ето го и центрирането. Изстрел с глава на Пьотровски. Лудогорец стига до изравняването на резултата. В 99-та минута домакините успяват да отбележат второ попадение във вратата на Даниел Кайзер. Още един матч, в който Лудогорец загуби точки и вече изоставеното от лидерите ставаше много сериозно, макар че Орлите имаха от два отложени мача. Първата среща от груповата фаза на третия по сила клубен турнир настъпи и Лудогорец излезе срещу Спартак Търнава в търсенето на силен старт и в крайна сметка го намери. Убедителна победа след два гола на Пьотровски и попадения на Иван Йорданов и Руан Крус гарантираха силно начало, което можеше да се превърне в достойно представяне и дори мачове в елиминациите през новата година. Колебанията в ФБ Лига продължиха. Победа над Локомотив София с 3 на 1, но допуснатото късно изравняване срещу Локомотив Пловдив отново донесе изоставане от върха. В третия матч преди поредния сблъсък от евротурнирите Лудогорец гостуваше на Левски. Там победата бе задължителна, а за късмет на Орлите стадион Георги Аспарухов не носеше големи неприятности в последните двубои между двата тима. Лудогорец се изиграва с притежанието и разменя няколко добри паса Пьотровски за Руан Крус. Ще стреля Крус в близкия гол, Лудогорец побежда. Матча беше изпълнен с повече единоборство с бягане. Чак толкова футбол отстъпи на единоборствата, но нормално. Заряда беше много голям и се получи едно истинско дерби. Използвахме една от нашите ситуации през първата част да отбележим гол. Мога да похваля играчите. Днес играхме, може би, без грешно в защита, което в предните матчове загубихме доста точки точно от няколко индивидуални грешки. Мисля, че така минимизирахме опит на Левски към нашата врата. И второто по време имахме няколко ситуации, които можеше да доразвием на по-добре и да отбележим втори гол. Но трите точки бяха изключително важни да прибавим към нашия актив, така че аз съм доволен и поздравявам всички наши играчи, които взеха участие, които останаха отвън. Поздравявам и нашата публика, така че пред нас остава само да възстановим футболисти, че след 4 дена имаме нов матч. Нови три точки и усмивка за Ивайло Петев и компания. Те обаче бяха попарени няколко дни по-късно. Едва ли някой е очаквал Норчеланд да разгроми шампионите с 7 на 1, а това нямаше как да остане без последствия. Цялото спортно-техническо ръководство депозира своите оставки след срамното представяне. Време за кардинални промени обаче нямаше. Убедителна победа над Пирин с 4 на 0 успокои нещата в клуба. Но последвалото броени дни по-късно равенство с Арда преля чашата на собствениците и Ивайло Петев бе освободен. Неговия заместник не бе изненадващ. В трудните моменти Георги Дерменджиев винаги се отзовавал и спасявал положението в Разград. И точно това се случи. Опитният специалист отново застана начело, но дебюта му в никакъв случай не бе лек. Гостуването на Фенербахче бе загубено с 1 на 3, но веднага се видя реакцията на футболистите и подем в играта.
Пасива в ФБ Лига трябваше да бъде наваксан, а това можеше да стане само с победи. Точно това се случи. Три поредни успеха, в които зелените допуснаха само един гол във вратата си. Нещо, което нямаше как да не зарадва Дременджиев. Аз съм доволен от този матч, въпреки че не успяхме да се вкараме в ситуациите. Мога да поздравя и отбора на Крумовград, които играха, разбира се, с сърце, бориха се и искаха по някакъв начин, нали, да вземат точка, но в крайна сметка те нямат удар към нашата врата. След сътресенията Георги Дременджиев стабилизира нещата. Върна в първият тим извадените от Ивайло Петев, Бернард Текпете и Оливие Вердон, а те бързо се отплатиха на новия треньор. Отлично представяне и победа за Лудогорец над Фенербахче, което показа, че трудният период може би вече е в историята. Победата на турския грант не можеше да се отрази по по-добър начин на зелените футболисти. Две победи с по 4-0 над Етър в първенството и Балкан Ботевград в мач за купата, но както обикновено става, в такива моменти най-често виждаме изненади. Никой не предполагаше, че след такава форма домакинството на Славия можеше да се окаже проблем. Сега Денислав Александров, възможност за Славия, 1-0 за белите, автогол. Изненадата в първите 30 минути футбол на QFR Арена е поднесена. Славия излиза напред в резултата. Финални минути обаче на първата част. Рик Джонатан стреля опасно и топката попада в мрежата зад Светослав Вуцов. Изключителен момент, в който изравнителният гол да бъде отбелязан точно в финалните минути на първата част. Тогава, когато тима на Славия добиваше все повече и повече увереност. Славия, която в този момент излиза напред след попадение на Мартин Сураков. Галин Иванов за възможност в наказателното поле. 3-1 за Славия. Какво се случва с отбраната в зелено? Галин Иванов еднолично излиза на голмайсторското първо място. Сон свободен, не може да търси подаване. Намира Кайо Видал. 2-3. Лудогорец се връща в този матч. Кайо Видал. Някои хора казват, че подобни загуби свалят обратно на земята повярвалите си прекалено много футболисти. Заради победата над Фенербахче, Лудогорец запази шансове да прескочи групата си в лигата на конференциите. Задължително обаче бе победата над Спартак Търнава. Лудогорец обича такива мачове и всички очакваха нова луда вечер в зелено. Точно такава се случи. Лудогорец бе на секунди да загуби шансовете си за участие в Европа на пролет, но златната резерва Матиас Тисера отново се оказа на точното място и донесе победата с 2-1, въпреки пропуснатата дуспа от Оливия Вердон малко преди победното попадение. Аз и преди това ви казах на вас, че искам отбора да бъде много търпелив и да изчака всичко до края. И то така се случи. Не че аз съм го предвидил, а така си вървеше матча. Вие видяхте, че имахме ситуации, в които можеше да отбележим преди това, но в крайна сметка футболът се играе на голови, независимо кога се вкарат. И отново, добрия резултат накара орлите да полетят у нас. Две победи срещу Ботевраца в ФБ Лига и успех над Локо Пловдив в турнира за купата, в които разграчани отбелязаха цели 9 гола, бе идеалният начин да се подгрее за дербито с ЦСКА. Съперника бе готов за силен матч и победа в последния двубой на стадион Българска армия преди ремонта. Лудогорец обаче има навика да разваля всякакви червени празници. Забави се това нападение на гостите. Сон. Това нападаване между него и Рик Джонатан. Ютровски към Рик. Сам срещу Густаво Кусато. Стреля Рик. Топката в крайна сметка е във вратата на ЦСКА. Гол на бившия футболист на червените Спас Делев. Лудогорец забива здраво и безпощадно копието си в тила на червените. Резултата е 1-0 в полза на гостите, а този отбор на Георги Дерменджиев очевидно не се спира пред нищо. Ние дойдохме, искахме да покажем, че ние сме по-добри отбор и да покажем на терена. Знаехме, че ще е тежък матч много, след като виждате, че бяха напълнили стадиона. Което радваш, аз се радвам. Нека всеки матч да е пълен стадиона. Това дава импулс на всеки един футболист да се раздава на 100%. Но много важни три точки за нас днес. За да си Лудогорец, значи всеки един има качество. Трябва да, като му се отдаде шанса, да ги покаже. Мисля, че тук има много добри футболисти, които могат да заменят всеки един на терена.
Ние знаехме, че ЦСКА, гледаме ги в последно време, че играят с повече директен футбол. Ние искахме да си подаваме топката, знаем, че сме по-добре с топката и мисля, че днес го показахме за служното. И за да е финала на годината перфектен, Лудогорец успя да прескочи и групата си в Лигата на конференциите. Якоб Пьотровски показа колко ключов играч е за шампионите и с победен гол над Норчеланд прати Орлите във фазата на елиминациите. За 2024 година нищо по-различно не очаква Лудогорец. Битка за титлата, купата на страната и участие в Европа звучи добре за българския шампион, а никой не мисли да пренебрегва някой от трите фронта. Много е важно за нас първенството, отбора да бъде отново шампион. Важно е да вземе купата, но много е важно и тези международни мачове да се изиграят. Аз лично искам на базата на тези международни мачове отбора така да придобива още по-добро ниво. Специалистът разкри, че има сериозен интерес към неговите футболисти от страна на други отбори. Има интерес към наши играчи, но ние за момента искаме да запазиме отбора. Ако вземем нови играчи, тези играчи трябва да се адаптират, трябва да се напаснат, което изисква време. Без да бъде зимен първенец, но с възможност да се бори на всеки един фронт. Лудогорец стартира 2024 година още в първите дни на януари. Подготовката на разграчани продължи повече от месец, предвид по-ранния старт на пролета за тях. В този период орлите се подготвиха на турска земя, а там срещнаха тимове от средноевропейско ниво. Три победи, едно равенство, една загуба в проверки срещу шампионите на Словения и Полша, както и срещи с три елитни чешки отбора, имаха за цел пълно сработване преди официалните срещи. На трансферния пазар тимът се раздели с Доминик Янков, Нунатов, Ранко Русо, Игор Пластун и Мунир Шояр, а ново име все още липсваше. Аз ще започна така, че съм доволен от представянето, цялостното представяне на отбора. Това, което тук сме го изработили и има още в какво да дигаме като ниво, но в крайна сметка такова е времето и ние за това време свършихме много добра работа. Доволен съм от контролите, които ги изиграхме, така че един ползатворен лагер и времето също беше много подходящо за тези тренировки. Мисля, че на около 70% сме готови и физически, и технически. Ние очакваме, мога да кажа, но не мога да кажа кога точно ще дойде този играч. Още на 10 февруари Лудогорец започна със състезателните срещи с битка за трофей. Шанс за трета последователна суперкупа. Сега отново отнета топка, възможно за Кайо Видал. Това е 100% шанс за Лудогорец и дуспа за българския шампион. Но Оливия Вердон срещу Наумов стреля Вердон и бележи. 1-0 за Лудогорец. Нарушение, още едно такова за още един картон. Този път обаче той ще бъде втори за Джонатан Перейра, респективно червен. И по този начин състава на Николай Панайотов ще бъде отслабен. Което една възможност и резултатът е изравнен. Един от най-опитните на футболисти в състава на ЦСКА 1948, а като цяло и в двата отбора. Играч с много наброй двубой и години в българския футбол, сега назад бялата точка. Реан Дъсков или Серджио Пат? Отговорът е рамката на вратата. Реан Дъсков греши и дава матчбол на Лудогорец. Оливия Вердон срещу Даниел Наумов. Оливия Вердон стреля и носи суперкупата на България в Разград. Драмата беше пълна, но Лудогорец успя да стигне до своето 22-ро отличие в историята си.
Напрежение не мисля, че е имало. Бях сигурен на 100%, че нашия отбор ще спечели дори и на доспит. Важно беше днес да спечелим, да започнем сезона с купа, защото ни предстоят тежък сезон и естествено мачовете за Лига на конференцията. Пет дни след триумфа Лудогорец гостува в Женева на Сервет за първата среща от Лигата на конференциите с цел добър турнирен резултат. След нулево равенство стана ясно, че всичко ще се реши след седмица в Разград. Ами като резултат не удовлетворява. Знаехме, че те са доста по-напред, с 6-7 мача първенство. Ние сме още по-тежички, по-бавни. Не сме навлязали в нужния ритъм, но като резултат първите 20 минути бяха добри. Мисля, че целият добър отбор. Не случайно са втори в Швейцария. Излезнаха от много трудна група. Но ще се опитаме на реванша да си използваме шансовете. Ден по-късно Орлите обявиха първия нов. Голмайстор на последния шампионат облече зелената фланелка. Чувствам се добре. Да, още така, мисля, че преди 2 години поина влязахме в контакт. Още тогава исках да дойда, но така не можаха да се разберат с предишния ми клуб ЦСКА 1948. Значи още тогава аз бях дал съгласие. Идвам тук, за да стана шампион, за да спечеля купата и за да игра в европейските турнири. Между двата евросблъсъка Орлите подновиха битката за 13-та поредна титла срещу лидера в лигата Черно море. Резултатът е открит. Какъв дебют за Даниел Мартин. Минутата е 8, 1-0 за Черно море. Шок за Лудогорец, какво начало за играчите на Иван Илиев. Първата открила се пред тях възможност е превърната в попадение. Нов шанс в двубоя, резултатът е изравнен. Контратака в зелено, пространство пред Руан Крус. Рик Джонатан очаква подаване и получава топката. Възможно за Рик Джонатан! Какво изпълнение! В крайна сметка 2-1 за Лудогорец. Сега отново Руан Крус открадва топката. И тук може да стане много опасно за Черно море. Подаване на Руан Крус, Пютровски, 3-1 за Лудогорец. В днешния следобед шампионите от Разград са безмилостни. Крайна сметка Лудогорец печели с 3-1 срещу Черно море. Щастлив съм за победата. Тренираме много за този тип мачове и знаехме, че ще има трудности. Знаехме качеството на другия отбор. И колко е важен този мач. Сега сме лидери в таблицата и трябва да печелим. С повдигнато самочувствие Лудогорец посрещна Сервет, но още в 7-та минута допусна гол. До края на мача футболистите на Георги Дерменджиев се активизираха, но не успяха да се справят с опонента и отпаднаха от лигата на конференциите. Проблем беше гол. Но трябва да го кажа пак. Значи играта в футбол се играе на голове. Имаме много ситуации, обаче няма голови, така или иначе. И за това и резултата е такъв. Ние загубихме мача и тръгваме да правим анализи, но аз им казах в събликаната, че един такъв мач, не шаблонно казано, ще направи по-силни, защото ние трябва да извлечем пуки от залка. Европейското разочарование насочи фокуса на Лудогорец към родна почва. Поредният кръг в ФБ Лига предложи гостуване в Стара Загора, което Орлите взеха рутинно с 2-0 и така запазиха лидерската си позиция. Сгъстеният цикъл продължаваше с 6-ти двубой в рамките на 19 дни, но този път в турнира за националната купа. Пътят към полуфиналите се откри с победа над ЦСКА 1948 с 3-1, а там противник щеше да бъде сензацията Хебър.
Наистина победата е важна за нас. Ние продължаваме и за Кубата. За нас един добър матч. Добър матч изиграм така с самочувствие и с добър футбол. Така искам да ги виждам играчите и аз точно това съм им казал. Няма как да подценим отбора на Хебър. Знаем какъв тренер имат. Според мен имат не лош отбор, така че ние по никакъв начин няма да подцениме мачовете с Хебър. Излизаме и двата мача да спечелим и да играем финал. Само три дни разделиха Лудогорец и ЦСКА 1948 от сблъсък номер 3 през годината. Този път шампионатен. Отново изненада нямаше, а разграчани наделяха с 2 на 0. Точно месец след първия си мач за годината орлите излязоха за седми двубой. Този път опонент беше Ботев Пловдив, а горещата атмосфера на колежа предполагаше истинско дерби. Сон получи хубаво подаване и успява да се справи с Джеймс Етол, след което да центира към далечния край на наказателното поле. Има го завършващия изстрел от Хватво Дуа, който успява да преодолее Матфей Игонен и да изведе Лудогорец напред в резултата в 13-та минута. Кютровски, Тек Петей, с едно докосване за Нареси. Фон Витри, доста активни крайните бранители на Лудогорец в атака. Завършващи изстрел от Якоб Пьотровски и 2 на 0 за Лудогорец след асистенция на Аслак Фон Витри. Лудогорец успява да спечели с 2 на 0 визитата си на Ботев Пловдив. Петия кръг предложи домакинство на Локомотив София. В ролята си на пълен фаворит Лудогорец вкара 6 гола във вратата на столичните железничари в последния си матч преди мартенската пауза за национални отбори. По този начин запази аванса си от 3 точки на върха на таблицата. Победата ни е заслужена. Държахме всичко под контрол. Като нападател е нормално да искам да вкарвам. Играя обаче за отбора. Трябва да се възстановим добре и да продължим по същия начин. Нов рунд и нов сериозен тест пред Лудогорец. Гостуване на Локомотив Пловдив в бой, в който конкурентите на Орлите очакваха грешна стъпка. Героят обаче беше колкото неочакван, толкова и добре познат. Дион моментално притиснат. Топката бе отнета. Бернар Текпетей може да стреля от дистанция. Текпетей 1 на 0 за гостите. Димитър Илиев със самочувствие прехвърли топката над главата на Клод Гонсалвеш. Нападението на Локомотив се развива с подаване в наказателното поле. Ето го изравнителното попадение. Текпетей хвърля топката в наказателното поле. Оливия Вердония връща обратно там. Разминаване между няколко футболисти и 2 на 1 за шампионите. В 90-та минута, по ирония на съдбата, бившия любимец на феновете на черно-белите, Дириш Алмейда, е този, който в момента предизвиква негативните емоции на феновете, заели своите места на трибуна Бесика. Лудогорец си тръгва с трите точки и успеха от Пловдив. Не е странно, специално е за мен да вкарам тук. Имах две страхотни години и винаги ще съм благодарен на феновете, отбора и града. Днес голът е просто това, което трябва да направя, да свърша работата си. Труден матч беше днес, знаехме, че ще бъде тежко да играем тук. Сбихме се, но накрая страдахме и взехме победата. Седмицата продължи с междинен кръг и дерби с Левски. Очакванията за равностойни и модерен футбол се оправдаха през първата част, но през второто полувреме само един властваше в Разград. Подаването на Рик Джонатан. Мека топка, която стига до Георги Терзиев. 2 на 1. Още веднъж суматоха. Яко Пьотровски. 3 на 1. Горец започна тази вечер в серия от 8 поредни победи.
Яко Петровски сега изведен в превъзходна позиция. Петровски пас за хват Будула. Това ще бъде 4-1. Безпощаден Лудогорец. Кордово оказва се да върха на атаката като партньор на Рикардиньо. Тук обаче има пространство пред Бърнар Текпетей и възможност за Лудогорец за още едно попадение. Текпетей се справи с Келиан Вандеркап. Продължава Ганаеца. Девит Михалев не успя да изчисти. 5-1 и Кайо Видал се разписва. За мен наистина стана едно дерби. Първото полувреме ние бяхме доста изнервени и така имаше периоди от играта, в която не можахме да я контролираме, но аз съм доволен от играта като цяло, защото мисля, че тази нервност дойде и от матча между ЦСКА и Локомотив и трябваше на всяка цена да победиме Левски. Но в крайна сметка един много добър резултат за нас. Така че продължаваме с точките, които на нас са ни необходими. Изградили още по-сериозна преднина, орлите гостуваха на Пирин с цел 10-та поредна победа в лигата. Първа част без голове накара Лудогорец да вдигне темпото и с две попадения през втората част да вземе трите точки. Натоварената програма продължи с още един междинен матч. Четвърта среща между Лудогорец и ЦСКА 1948 за годината в отложен сблъсък от осмия кръг. Този път успеха дойде в края от получаващия редки шансове Матиас Тисера. Мисля, че това е награда за работата, която вършим. Работата ни с тренировките дава резултат. Когато говоря с всички в отбора, аз винаги съм готов да помогна на тима, когато ми се гласува доверие. Два мача оставаха до края на редовната фаза, а авансът на върха в зелено се увеличаваше. Нова победа този път срещу Арда и грешни стъпки на конкурентите щяха да означават двуцифрена разлика. Добър поглед от Крус, точен пас за Рик. Остра топка, хватно дуа, 1-0 за Лудогорец. Яко Петровски, 2-0 за Лудогорец. 42-та минута, още един гол на Яко Петровски. В момента сме на 11 точки от втория отбор. Винаги се играе по-спокойно в мачовете, което аз го искам. Искам отбора да се почувстват, да бъдат щастливи и да се забавляват в играта. Кръг номер 30. Последен преди решаващите плейофи. Урлите се запътиха към Пазарджик, за да срещнат Хебър. Двата тима щяха да премерят сили на 3 пъти в рамките на 14 дни заради полуфиналните срещи за купата. Още от първите минути урлите наложиха своята доминация и завършиха редовния сезон с 13 последователни победи. Така, вече докосвайки титлата. На хоризонта идваше матч за купата. Мачовете за купата са различни. Ние искаме да се класираме за този финал. Не трябва да даваме на Хебър лесни топки или лесни голове. Играем в Разград и ако имаме възможност да вкараме 5 гола или повече, трябва да го направим, защото в един момент попаденията решават всичко. И точно това се случи. 4-0 в първата среща предрешиха крайния победител и убиха интригата за реванша. Силният трейд в зелено продължаваше на двата фронта. Победа в първия матч от плейофите щеше да подпечата 13-та титла. Сезоните в родния футбол минават един след друг. Всеки клуб се бори да постигне заложените цели. Някои успяват, други не. Има обаче една постоянна величина, която в последните 12 години не се променя. И това е шампионът на България. Когато през сезон 2011-2012 за първи път стъпи на върха, Лудогорец не е правил крачка назад. 12 поредни години орлите ликуват с титлата. В някои от сезоните те стигнаха до златните медали доста преди края на първенството, а в други интрига имаше до самия край. Ако се върнем назад в годините, ще видим и далеч по-драматично спечелени титли. През миналата кампания 2022-23 първото място бе подпечатано в последния кръг, когато разградчани спечелиха с минималното 1-0 гостуването си на Черно море. 11-та титла бе гарантирана в първия кръг от плейофната фаза на ЕБЕТ Лига.
Нещо, което може да се случи и този сезон. Тогава Орлите победиха Славия 4-1. Същото се случи и при рекордната 10-та титла, дошла отново в първия кръг след края на редовния сезон. Деветия пореден триумф беше гарантиран 4 кръга преди края на сезона. Осмите златни медали дойдоха отново драматично в последния кръг. Седмата отново 4 кръга преди края. Удогорец стана шампион на България за 6-ти пореден път 5 кръга преди края. Петия триумф дойде предсрочно 3 кръга преди края. Четвъртата и третата титла бяха спечелени по идентичен начин, 2 кръга преди края на сезона. Втората титла със сигурност беше най-драматична. Спечелена в последния кръг, с победа над Монтана и равенство на Левски срещу Славия. Единствено този сезон Удогорец не държеше нещата в свои ръце и разчиташе на грешка на пряк конкурент. Историческата първа титла дойде в последния кръг в директен матч ЦСКА и победа с 1-0 в Разград. Този сезон въпросът не е дали, а кога точно Лудогорец ще гарантира за 13-ти пореден път златните медали. Ако имаме предвид формата на Орлите и серият им от 16 поредни победи в ФБ Лига и Купата на България, триумфът изглежда неизбежен и то срещу високо летящия новак Крумовград. Двата тима в най-дълги непобедени серии се срещнаха, но новаците, водени от Станислав Генчев, развалиха празника след голово равенство 3-3. Трудно се отваря шампанско. Това, мисля, че е един матч, който също трябва да направи така, че ние да се научим от него. Булките сякаш бяха взети още за следващия двобой. Протоколният реванш на полуфиналите с Хебър беше спечелен безапелационно с нова победа, този път с 5-0. Така Лудогорец се класира на втори пореден финал за Купата на България. Преди матчът за трофея обаче предстоеше дерби, което можеше да подпечата 13-та титла. Което мина зад гърба на Брадли Денойер, първа възможност за домакините, хват Водуа, изстрел, 1-0 за Лудогорец. По-малко от 120 секунди след началото на двобоя, Лудогорец намира път към вратата на Густаво Мусато. Юга, подаването е за Фернандо Каранга, той ще стигне пръв до топката и ще изпрати във вратата на Серджио Пат, 1-1. Фернандо Каранга вече се е разписал в историята срещу Лудогорец и ето че при завръщането си обратно в игра за червените отново намира път във вратата на разградчани. И Крик Джоната много технично, също толкова красиво! Какво е изпълнение от Антон Недялков, 2-1 за домакините! Ръката на Фернандо Каранга е много високо вдигната. Топката я среща и решението е взето. В 56-та минута Волен Чинков дава дупа за Лудогорец. Хват Бодула се разписва. 3-1 за Лудогорец срещу ЦСКА. Втори гол за Хват Бодула днес. Лудогорец е шампион на България по футбол за сезон 2023-2024. За 13-та поредна година Орлите са номер едно в родния футбол. Май. Време за големият финал. Шанс за втори пореден дубъл. Лудогорец в ролята на фаворит срещу сочения за аутсайдер Ботев Пловдив. Всичко или нищо. Гора на изпълнен центрието на Ивелин Попов. Плах отес с глава! 1-0 за Ботев Пловдив. Као Видал спира на гради. Као Видал хват Водуа 1-1. Началото на 8-та минута е факт. Два гола са факт. Лудогорец Ботев Пловдив 1-1. Ботев Пловдив отнема и Велин Попов. Джеймс е то. Добър тайминг. Пас за Секорич. Хърватин 1-1 за Дамян Христов и бележи. 2-1 за Ботев Пловдив в края на полувремето. Ботев Пловдив поведе веднъж. Лудогорец изравни. Ботев Пловдив поведе за втори път. Великолепна скорост от Мохамед Брахими. Уме Мануел подкрепя, ще потърси ли паса Брахими за Стевен Крах. И Мануел 3-1 за гол!
Антон Недялков. Остро центриране от Недялков. Руан Крус! 2-3! Лудогорец е обратно в играта. 71-я минута. Руан Крус показва, че е един от най-важните играчи за своя тим през сезона. Дуспа за Лудогорец. 101-я минута. Крус. Неточен удар на Руан Крус. Ботев Пловдив спечели купата. За четвърти път на своята история канарчета грабва трофея. Ние не проведахме матча точно така, както трябва. Знаехме, че отбора на Ботев играе с тези контратаки и въпреки това допуснахме 3 гола, но в края на матча се оказа така, че имаме шанс да вкараме матча в продължение. Но това е футбол и наистина това е хубавото на футбола, защото е непредсказуем. На фона на голямото разочарование дойде и още едно такова. Лудогорец загуби с 0-4 от Черно море във Варна. Поражение, което не промени позицията на Орлите, но влезе в историята като най-разгромната загуба в елита. Откак сега цветува, футбола се играе на голови. Така че ние касираме 4 гола и трябва да ви кажа, че аз някои от играчите не мога да ги познавам. Но в крайна сметка е футбол и се получава. Предпоследният матч за сезона беше домакинство на Локомотив Пловдив. Независимо от изхода на матча, Лудогорец щеше да празнува 13-та си поредна титла. Но футболистите в зелено подариха гол в празник на своите фенове. Има няколко треньора, които са скъпи за нас, за Лудогорец. Виждате, че всеки един треньор във всеки един момент може да получи втори шанс, че трети, че дори четвърти. Споменавам имена и като Ивайло Петев, и като Стойчо Стоев. Но Георги Дерменджиев очевидно е човека магиосник, който в такива трудни моменти успява. Когато отбора играе добре, има афинитет към наши играчи. Ще видим какво ще се получи, но аз лично искам отбора да се подобри и най-вероятно това ще се случи. Ние ще направим каквото е нужно. Ще се опитаме да се противопоставим и да се бориме, за да влезем в Шампионска лига, защото това популяризира България, дава престиж и на Лудогорец и на всички. Надявам се тази година да го направим. Матчът, който сложи планта на сезона, беше гостуване на Левски. Дал почивка на големите си звезди, Дерменджиев заложи на голяма част от юношите на клуба. Цели 9 българи стартираха от първата минута, а още 4 получиха шанс през втората част. Така дойде и минималната загуба с 0-1. Има какво да се работи, има много какво да се работи, но пак казвам, това са наши момчета и ние искаме да ги развиваме. Ние спрашваме един добър сезон, но можеше да бъде и по-добър сезона. Можеше да продължиме и в международните матчове, можеше да спечелиме и купите. Но това е футбола и ние трябва да бъдем доволни това, което направихме, защото рано осигурихме шампионската титла. Още преди да освободиме, да пуснем в почивка играчите, ние се разбрахме, че искаме да направим една много добра подготовка и да влеземе в тези международни матчове и да направим така, че да може да стигнем далеч. Сезон 2023-2024 отново предложи низ от емоции в зелено. Лудогорец изигра 58 двубоя в ФБ Лига, Купата на България и Суперкупата. Квалификациите за Шампионската лига, Лига Европа, както и мачовете в груповата фаза и елиминациите на Лигата на конференциите. Равносметката – 39 победи, 6 равенства и 13 загуби. Разочарование от невъзможността за участие в групите на Шампионската лига, но и задоволство от поредното преминаване на груповата фаза в европейски турнир. Нов финал за купа, нова суперкупа и 13-та титла. Сега погледите се насочват към поредната нова кампания.